Здравейте, отново е вторник и е време за нов епизод на Из Китай с Павел. Днес ще ви покажа един прекрасен музей за съвременно изкуство и една невероятна изложба на японската художничка Чихару Шиото. Пригответе се да видите много тухли и много красота. Частният музей на изкуствата Червената тухла се намира в международния арт-квартал в североизточната част на пекинския квартал Чаоян. Съоръженията на музея заемат обща площ от 20 000 квадратни метра. Арт-пространството е основано от колекционерите Ян Шъдзие и Цао Мей и е открито на 23 май 2014 година. Архитектурният и градският дизайн на музея е дело на професор Дун Юган от Центъра за архитектурни изследвания към Пекинския университет. Използвайки червени тухли, професор Дун създава уникален архитектурен дизайнерски език, който изолира музея и градината от натоварената атмосфера на града. Основната сграда на Музея на изкуствата Червената тухла се състои от два наземни и един подземен етаж. Тези пространства включват 9 изложбен център, 2 обществени зони за отдих и магазин за дизайн. Елементът, който отличава Музея на изкуствата Червената тухла от другите музеи на изкуствата, е модерната градина, която е обзаведена внимателно по подобие на традиционна китайска градина. Градината допълва преживяването със своите мултимедийни пространства, ресторант, кафене и VIP салон. Музея на изкуствата Червената тухла насърчава развитието на китайското съвременно изкуство чрез висококачествени изложби, събиране на разнообразни колекции, изследвания, обучения, публикации и публични събития. Освен това, арт-пространството участва и в международни програми за обмен на съвременни художници и провежда изследвания по академични въпроси, за да осигури по-голяма популярност за съвременните китайски частни музеи за изкуство. Всеки посетител на музея може да се наслади на изложбата "Тиха празнота" на японската художничка Чихару Шиото. Събитието е курирано от Ян Шъдзие и включва серия от новосъздадени специфично за мястото инсталации, които включват източни елементи и местни материали, отговарящи на архитектурата и средата на музея. Изложбата не само задълбочава основната тема на Шиото – присъствие в отсъствието, но и се опира на нейната характерна източна философия и междукултурен опит. Превръщайки концепцията за празнотата в източната философия в осезаеми визуални медитации, изложбата поставя началото на нова координата в артистичната кариера на Шиото. "Тиха празнота" представя и ръкописи на Чихару Шиото, направени специално за тази изложба, както и архивни фотографии и видеодокументация, проследяващи нейната артистична практика и житейски път. Тук ще научим как японската художничка стъпка по стъпка навлиза на световната сцена за съвременното изкуство от Берлин, преминавайки от живопис към мащабни пространствени инсталации. Модерното изкуство може да предизвика много интересни чувства у всеки посетител. Намирам се в тази невероятна червена стая. Изложбата ще продължи до 31 август 2025 година.